За него мога да кажа, че той е много висок и едър човек, който го прави голям актьор. Отговорен, мил, добър, благороден и най-вече всеотдаен. Прекрасен и много добър човек и добър професионалист също. Приемам, че България е една тъмна стая, в която има свещи. Не си една от тези свещи. Напротив. И това вълшебното бриче, което пали огън в сърцата на хората. Ти ми помогна да се изградя не само като артист, а и като една силна личност. Това, че успя да ме накара да повярвам в себе си, да ценя себе си, да знам цената си. Научихте ме на смелост и кураж. Вече не се срамувам да изляза на сцена пред пълна зала. Се научих да бъда уверен в себе си, в своите знания и способности. Да не се притеснявам да го показвам и да казвам пред публика. Опознах тялото си и възможностите му. Научих се да го пазя. Научих се да говоря правилно. В общи линии бяха да бъда себе си, да бъда по-сигурна в това, което правя, независимо дали се получава добре или не. Да отстоявам себе си и да давам смело напред, защото това съм аз. Получих един много добър урок. Докато аз рецитирах, Илия се намести така много удобно зад мен с едно столче и реши да се отпусне с цялата си тежест върху раменете ми. При което аз се пречупих физически. Общо взето видях, че явно аз се пречупвам. Бях му много ядосан тогава. Така прикрито гневен и ядосен и сърдит. И той след това ми обясни защо го е направил. И съответно смея да кажа, че доста бързо аз самия осъзнах защо го е направил и какво искал да каже с това нещо. До ден днешен това е, може би, най-важният урок, който съм получавал по актьорско майсторство. И един от най-важните уроци, които съм получавал в живота. Също така ме научихте да отстоявам мнението си на още безброй неща. Научих се да бъда по-предпазлив и отговорен. Да казвам обичам те на хората, които обичам много по-често, отколкото го правих преди. Ти си много безценен за мен човек. Човекът, който винаги е бил до мен в трудни моменти. Или за мен е марка, или е еталон, или е моя втори баща. Винаги съм те чувствала като баща, не само като преподавател. Знаеш, че за нас си бил като втори баща винаги. Искаш или не, има си своите права и задължения. Илия Ласин. Човекът, на когото всички дължим голяма част от успехите си. Нашия втори баща. Силата, смелостта и надеждата. Надеждата, от която всички имаме нужда. Тит, рожден ден, господине! Господин Ласин, това е специално пожелание за вашия рожден ден. Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, честит рожден ден! Честит рожден ден на теб! Спомените ми от актьорското майсторство са свързани с невероятни мигове, изпълнени с много положителни емоции, смях, усмивки. Винаги ще помня моментите ни на радост от успеха ни заедно след всяко наше представление. Там срещах много талантливи хора, супер фони, научих толкова много неща, които ми бяха много полезни. Се запознах с много мили и отговорни хора. Спокойно мога да кажа, че това са били най-хубавите ми години. Запознах се с много хора, с много приятни хора, с които за щастие продължаваме да си поддържаме връзка. Мога само да кажа, че от година и нещо ходя на актьорско и от тогава, от година и нещо, се случват само положителни неща в живота ми. Благодаря за това, че събирате толкова готини млади хора и отделяте от своето време
и ни помагате, и ни подкрепяте, и ни учите на толкова много. Благодаря, Илия, че ти всъщност ни направи едно семейство, хора, които винаги да се поддържаме. Ние се умяваме не само да се разбираме, но и да се допълваме, да бъдем близки едни с други, да бъдем истински приятели, брати и сестри, които си помагат в трудните моменти и винаги са заедно. Театрално студио за нас е втори дом, където по всяко време сме добре дошли, където ще ни се порадват, ще ни залят с позитивна енергия и ще ни пуснат обратно да покоряваме нови върхове. Никога няма да забравя моментите в тази мъничка, но изпълнена с живот стая. И много ти благодаря за абсолютно всичко, което си дал за мен. Благодаря за всичко, което направи за мен. И не само на мен, на всички. Благодаря ви за всичко, което сте направил за мен и за всички топли и хубави спомени с актьорското. Благодаря с цялото си сърце за всичко, което ни даде, за всичко, което направи за нас и за всичко, което продължава да прави за целия град и за целия свят. Благодаря. Наистина давате много на нас и аз наистина благодаря ви много. Благодаря ви. Благодаря ви за всичко. Благодаря ви. И огромно благодаря. Пожелавам ви да получавате толкова много щастие, колкото и раздавате на хората, които познавате. Си жив и здрав, много щастлив. Жив и здрав. Да си жив и здрав. Пожелавам ви и късмет, защото хората на Титаник са имали здраве, но не са имали късмет. Да бъдете обичан и обичащ и да продължавате да се занимавате с актьорско майсторство и да ни учите на театър. И много още повече любов и щастие с както. Много хубави моменти заедно с семейството, да се заобиколен само от положителни и позитивни млади хора. Желавам ти да останеш все така позитивен. Бог да е с теб във всичките ти дела. Да бъдеш все така заобиколен, както сме сигурни, че в момента си заобиколен от прекрасни хора, които те обичат и които ти обичаш. Да бъдете винаги много щастливи заедно. Пожелавам ти цялото щастие на света. Ние винаги да се учим от теб, ти да се учиш от нас, да сме заедно и да се подкрепяме. Пожелавам ви да продължавате да помагате на хората да откриват себе си и своя път, да им показвате колко е ценен всеки един. Пожелавам ви да бъдете упорит, да бъдете смел, да бъдете свеж, да бъдете все така храбър и все така успешен. Много успешен, обичащ, обичан, оптимист, да продължавате да работите върху себе си, да продължавате да бъдете така търпелив, така обзивчив, такъв изповедник. И всичко, което сте, да продължавате да бъдете. Да останеш такъв какъвто си. Да останеш човека, който се въодушевява и му правят впечатление много повече неща, отколкото повечето хора мислят за обикновени или за незначителни. Да продължаваш да обичаш и да обръщаш внимание на всички хора, които минават през студиото, на всички хора, които са още в студиото, и да обръщаш малко повече внимание, може би, на хората, които са си тръгнали в студиото и нямат възможност да се виждате толкова често. Да продължаваме да си прекарваме все така прекрасно в актьорството и занапред искам и знам, че ще е така. Пожелавам ви живот, изпълнен с радости и мигове, които да не можете да забравите. Да продължавате да вдъхновявате все повече млади хора, както вдъхновихте и мен. Да продължавате да ни учите на хубавите неща от живота, на мъдростите, да ни мотивирате. И знам, че това, което правим, има смисъл, има надежда. Продължавайте да дарявате хората, така нареченото дух, което всеки един от нас носи вътре в себе си. И да продължаваш все така да вдъхновяваш младите хора в Благоевград, региона, държавата и целия свят. И ви пожелавам винаги да останете примера, от който всички ние се учим. Да пораснеш много голям и да имаш много шестици. Продължавайте да се усмихвате. Бай Илия ЧРД. Здраве, щастие, простотия, с тебе весел е света. Успех и
но си. А като положиш усилията и поженеш успеха, вече можеш да даваш пример. Какъвто даваш ти Илия, който служи за мотивация и дава посока за развитие и упорит труд на други хора. На мен и на всички останали в групата. Пожелавам ви да правите много изкуство в живота и да влагате много живот в изкуството. Най-хубавото се вижда само със сърцето. Най-същественото е невидимо за очите. Просто това, което искам да ви кажа, е точно една дума. И тази дума вие казахте и на мен на моят рожден ден, затова сега ви отвръщам със същото и тя е бъдете. Обичам ви. Целувки, обичаме те. Искам да знаеш, че много те обичаме и винаги ще сме с теб. Вие сте най-якия господин. Обичам ви. Много те обичам, целувки. Спри до мен, засвири ми пак със слънката китара. И каквото и че може пак със стария рефрен да се върне в сърцето болка стара.